вчера беше като оня ден, а оня ден като днес. Тъй, че ако не лафиш за пари, нямам интерес. Ела в реалността за малко, от твоя филм излез. Или излез от реалността за малко и в твоя филм си влез. Треско черен като в траур, кеша е верен, не дава че пауър. Днеска поне 7 пъти съм палял, утре с лапрам и направо затварям. А точно съм че понято изпарзалям, много се дигнах и сега да замалям. Колко тревали на месец изгарям, само пред себе си отговарям. Долуто горе оглеждат всеки едва ли не че свети. Не е важно как изглеждаш, ама кой за това ще седи. Не дей да се подвеждаш, много много от съвети. Холандци, картони, харибота и конфети. Енда банда, ще ги готвим, ао банда. Ай работим, а много ги беже, но си готинка тебе слушах 700, нищо ново, на отново, на готово. Риме много, пари още, то сурово. Фола текста, като лово и трябва, като трябва да реагираш на момента. Или да избегнеш, или правиш инцидента. Не беге трила броски, аз държа патента. Изгревския бургаски реал, шиш на 100%. И колко заслужил точно връхлита от махлата съм, знаеш, а не от елита. И знаеш тока цяло да някой ма пита, че трила ми всичките ги помита. Малко и трябва и е на вита, следовател в махлата за мен е разтрита. Всеки от почти всичко опита, дишах от мисля, не мисля за хита. Майка мери, барбери, грайм, дрил, булбери, кръш, прайм. Кажеш, виж какво ще правим, а бързо действи, защото няма тайм. Мятам ви бързи и ще ги направим, пускам ковържи, нищо няма оставим. Коли говоря, мой ние си знаем, брой на суша има много направен.